Ние предлагаме нещо по-важно. Предлагаме морската индустрия да създаде асоциация на потребителите на морски кадри. И тази асоциация на потребителите на морски кадри, нейната основна функция е да говори с държавата, да говори с заинтересованите организации, проекти и така нататък, и да казва какво точно се случва с реализацията на морските кадри. Защото екипът на рейтинговата система сега казват, ами хубаво, колеги, така е, ама откъде, как да разберем? Аз знам, че всички, които се занимават с менинг, са длъжни да публикуват договорите на сайтовете на Министерството на труда. Така че там ясно се виждат бройките, реализацията. Единственото, което се вижда, не се виждат заплатите. Ако имаме една асоциация, която да формира своя позиция, да даде едни обобщени данни, тогава Министерството на образованието ще бъде захранено с обективна информация и това ще може да се отразява в рейтинговата система.